Здравейте, четящи! В днешното видео ще поговоря за книгата на Даниела Паскова "За глътка въздух". Издава книги за всички. Това е първа книга, която чета от авторката. Аз даже съвсем наскоро я открих като писател, но разбрах, че има издадени още две книги. Те са сборници с кратки разкази. Отдолу ще оставя линк в описанието към нейния профил. Може да отидете, да разгледате, ще научите повече за нея и за нейното творчество. Тук в тази книга ние проследяваме историята на трима герои, един от които е млад лекар с обещаващо бъдеще, една художничка, която е преминала през много изпитания, много нещастия за нейната крехка възраст. Те двамата се опитват всячески да запазят тази любов, която възниква помежду им, но са изправени пред много препятствия. От другата страна срещаме герой, който още е много малък, поема погрешния път, става престъпник и наистина извършва много злини и наранява много хора. Това е, което ще кажа за сюжетът. Искам още в началото да споделя с вас, че историята не е никак лека. Напротив, тук се обсъжда темата за насилието в различните му форми, физически и психически, но пък не е толкова мрачна самата история, защото се говори за надеждата, за борбата на човек да се опита да се измъкне от ситуацията, в която се намира. Написаното тук се разказва от гледната точка на тези трима главни герои, но тук-там в някои кратки глави се вмъква и разказ от трети лица, от други лица, от други персонажи. Мога да кажа, че книгата е много въздействаща и засяга теми, които са доста важни, не само сега, но и през последните няколко години. След малко ще разберете точно за какво говоря. Другото, което мога да кажа, първата среща. Първата среща между двамата главни герои, може би една от любимите ми сцени в книгата, защото запознаваме се с двамата герои по-отделно и тези първи любовни трепети, които авторката описва, на мен лично ми подействаха доста оптимистично и една надежда разцъфна, имайки предвид какво следва по-нататък. Виктор, той е млад лекар, който работи в болница и сега, тук разковим, че той е момента и по-скоро периода, в който се развива тази история. Историята се развива 2021 година. Това е по времето на COVID-пандемията. Аз първи път срещам книга, която да разказва точно за този период. Да, сериали съм срещала много, предполагам и вие също, но специално за книга не. И беше ми много интересно да проследя всички тези подробности, детайли, с които авторката описва какво се случва в една съвсем обикновена болница, как протича един ден, всичките тези малки детайли, които да, ние знаем някои от тях, тъй като по телевизията се тръбеше много, но тук тя ни дава още повече подробности. И това за мен беше много интересно и малко ме върна една-две години назад. Стигаме и до главната героиня Майя, която е израснала по домове. Нейните преживявания са белязани за цял живот и нека да си кажа, това, което тя е преживяла, ще сломи много хора, но това, което ми хареса тук е, че авторката е наблегнала на вътрешната сила, на тази борбеност, която всеки един от нас притежава вътре в себе си. И да, човек, когато се бори, може да преживее всичко, което му се е случило и да достигне до един етап от живота си, в който ще създаде семейство и ще обича, ще бъде обичан и ще се чувства добре и щастлив. Най-тежко ми беше да чета през гледната точка на третият герой, на престъпникът. В началото смятах, че историите на Виктор и Майя ще са отделно от тази на другия герой, но много бързо разбрах, че всъщност всичко се преплита в една обща история. И да, докато четях тези редове, изпитвах гняв, много различни емоции и жалко е да се замислим, че има такива хора, които причиняват толкова болка на другите хора. По този начин. И по друг.
Радвам се, че авторката е решила да избегне прекалено графичните описания в някои сцени, защото признавам си, не знам как ще да ги чета, просто имаше сцени, в които наистина затварях книгата, оставях я за няколко минути настрани, после пак се връщах. Просто на мен ми въздействаха много. Цяло книгата ще предизвика най-различни емоции от читателя и освен емоции и дебати, свързани както с насилието, така и с грижата за собственото здраве. И финалът е страхотен. Много благодаря на авторката за този финал. Мисля, че след това, което прочетохме, имахме нужда точно от такъв завършек на историята. Да, щастието е възможно, стига да го сграбчим и да не го пускаме. Това е, което ще кажа. Мога и още да говоря, но няма, тъй като ще стане прекалено дълго видео. Книгата много ми хареса. Смятам, че на много от вас също ще им хареса, стига да имат предвид това, което казах в началото и темите, които се засягат тук и дали това е нещо, което вие искате да четете и можете да четете. И това е за сега. Чао от мен, ще се видим скоро!